Здравейте на всички! Днес ще играем малко минигеймс в HiFMC. Съжалите се и до скоро. Той не мога убия. Той как ли ти толкова много, бе? Има дабъл джамп. Ама не той... Бах ти умрялото. Дай. Що ни гръмна? За малко да набият. The fuck? Това не знам как стана. Що е? Аз знаеш колко бързах. А що не стреляме? Какви са? Май са хил. Омага тук малеп. Обсада съм. От оранжевите и червени. Човек, не ги бием, не ги бием тука. Какво? И не ги бием тука. Къде си? Бием ги. Не. Човек, те не мрат. Аз съм на Не е 3 хита, честно. човек. Аз ги бия супер многото. Пък те на 3 хита ме убиват. Не ме гонят няколко човека. Аз не че. Как викам? Ой! Не знам какво правя. Кои сме? Аз измислих една тактика, човек. Само да някой да не ме разбере. Пак, ладно. Това зеление кога си в нашата база? Тия Ей, то му би. са ти имат 100%. Докато бягам от зеление, има такова червение. Брат, и мен. Бия зеления и червения, това му бия. Да. Абе, да бе. Аз искам друг герой. То май мога да си ги смениш. Може. Стига да си този, който... Човек, ти от всяка му биеш. И мен маст. Да, ще взема това. What? Бах ти тъпото, човек. Те сговорят Не ли знам си? какво става, ако съм... гледай си работата. Та топка цялата е розова. Защото е такива балъци като зеления, минават зад мене и боядисват каквото... Да фак? Улта ми какво направи? Човек, аз само след оранжевите стрелям. Бах тъпата игра. Tip, you need to use slime blocks. Интересно какво ще видим тук. Не тест. Взех achievement. Start a fight with someone before the game starts. Да, уникален achievement. Аре, кога ще му пуснете? Доинг. Шет! Ох, за малко. Ааа. Беше близко.
Вече падам. Оле. Тук познай къде има, да. Видях. Добре, сега поне ме е заредил. Ама пак не направих нищо. Добре, значи от тук така. Съм толкова бавен. Давай. О, ес, бавен си. Това е добре за мен. Къде съм бавен? Като бях преди теб на този левел. Да, ама аз те минах. Не съм. Расти. Майко, това е пълен. Йоу. Да фък. Не знам, аз те следвам. О, ясно. И къде трябва да отидем? Къде се пада тук? Може и на това. Няма ти кажа. Омага. Аз пък не мога. Оф. За какво падам? При положение, че съм на гъбата. Има и такива белички. Сега му Да, падаш на това. Аз току-що паднах. What? Омага. Ти пък на най-лесното ниво такова ми. Фейлва ми. Що да не е най-лесно, човек? Как трябва да се баунснеш, ще да таковаш. Да стигнеш до там. Около мен само слайм блокове имаш, човек. What? Мина ли го? Къде е? Това? Колко? То ни е долу портала. What? Да, той не е долу. Трябва да баунснеш, да отидеш нагоре. Можеха да кажа. Окей, I got this. Сега не знам къде е пала. На коя страна е? Шит, човек. Ами то не ми зарежда, човек. Трябва да скоча перепът да умра и след това. Окей, I got this. Хора. Майка му стара. What? О, аз финиширах! Да, 2 секунди. Реклама. Това го сванах как се такова. Май аз. Само че трябваше да ставам от коя страна. Не, сега защо Да, застана точно тук? Няма. Защото там са... Ние ставим сега невидими. Дано да ни... Мина ли го? Да. Уау. Ройо. Окей. Папа, оле! Какво е това, бе? Марта второто ниво. Оле! Какво става? Фойверки ли върчат? Някой с новата година. Май да. О, окей, I got this. I think. Добре, значи... Може да съм минал отстрани. Ами ще чимка. Това е идеята. Вместо се мъчиш тук, кое куче. Ами ще ми казва. Да. Марта, какво ще прави? Виж просто какъв съм късметлия. Толкова съм голям късметлия, че чак... Казах ти как се прави и аз не мога го мина. Смятай. Защо ме наказват така? Кой те наказва така? Бог кой? Къде е портала тук е? Винаги съм добър с хората. Тъй, какво? Корет. Не ти кажа къде. къде. Това бе? Някакви кокали. Късмет с намерението на портала. Че да не мога да намеря портала. Мерси, че си ме мисля за толкова тъп, че да не мога да намеря портала. Аз едва го намери. Те тъп ли му наричаш? Учо! Това беше Учо. Мисля, че аз съм победителя в тази игра. Нали? Не, има още. Ти го знам, ти е от дропър. Виж кое е колата. Само че къде беше портала. Можеш нещо още по-ле, нали? То не може само трудните долу. Ляво, дясно. Easy win, easy win, easy win. След клим стана. Такива като тебе много ма дразнят. Аре, човек.
Що лифт? Защото няма за какво да се занимавам.